И отновото към непреходното. Дни след като отбелязахме рождения ден на Апостола на свободата, Васил Левски, ще се насочим към Чипровци. Там жителите са се взели с една много интересна инициатива. Но каква точно е тя, знае Румяна Попова. Руми, здравей! Здравейте! Чипровци е известно в цяла България със своите килимарски занаяти, които са тук от векове. Хората практикуват това. От известно време насам, обаче в Чипровци има една инициатива, която наистина си заслужава особено внимание. За пръв път в града ще бъде издигнат бюст-паметник на Васил Левски. Защо е нужен той на хората от Чипровци? Къде намериха неговото място и защо то е знаково, можем да видим във видеото. Деца, кой е на паметника? Васил Левски! Кой е той? Той е борец за свобода. Децата от детска градина Детелина са първите, които идват да видят все още незавършения и неоткрит официално бюст паметник на дякона. Води ги млада учителка. Колкото повече паметници има, така ще се запознаят дечицата с техните дела, с всичко, което са правили за свободата на България. Ние имаме паметници, знаете, нашата история е много богата. Знаете, въстанието. Много ни богата историята, нямахме паметник на Васил Левски. А хората от Чипровци имат своето лично основание да го помнят. Минавал е от тук, като е бил в сръбските чети там, в легията. Но е минавал от тук няколко пъти. През манастира и нагоре за Сърбия. Това е нужен за всеки град паметник на Левски, е идол на България. Нали, самия Левски не е паметник. Левски е национален герой. Улицата се казва Васил Левски. Идеята е, че всъщност Левски като символ, един от най-важните символи на България, е хубаво. И мисля, че тази инициатива ще бъде предприета и в бъдеще, във всеки един град, във всяко едно населено място. Всъщност делото на Левски не е само на определени области. Делото на Левски е изцяло свързано с историята на България. Образът на дякона оживял под летото на известният български скулптор, професор Димитър Рашков. Той го направи, други хора помагаха за фундамента, камъка. Професор Рашков го монтира бюст. Парите дарил известният български мамолог, професор доктор Иван Гаврилов. Искаше да го откриваме сега на рождението за 18-ти, нали, на Васил Левски, но официалното откриване ще го направим на 6 септември, на празника на града, където през това време ще честваме на 6 също и 400 години Чипровско училище. Първото училище в България. Мястото за паметника не е избрано случайно, то е свято, защото е едно от 10-те фамилни оброчища, на които поколения от незапомнени времена отдават почит. Тук го правят точно на Илинден. Животните се принасят в жертва пред кръста, а обредният хляб и чорбата се готвят във всеки дом на фамилията. И в 12 на обяд черковната камбана известява, че оброка ще започне. Идват жители на Чипровци с, ние му казваме, колач. С колач идват свещениците, раздава се курбан. Всеки отнася в дома си парче от хляба и котле чорба. И нас е това дай, за да получиш. Както е дал Левски, без да получи нищо, а да получим ние. Дай Боже. Така и децата дошли в горещия ден до още неоткрития официално паметник, получиха нещо много ценно. Първият си най-важен урок за Апостола на свободата. Другаде, ако го видите Васил Левски, ще го познаете ли? Да. Да. Засъбуди се, Румяна Попова.